Здравейте в нашия YouTube канал. Днес ще ви представим електронна ограда за кучета с периметър до 5 декара. Самата жица, която се поставя по оградата, е 300 метра. На шиница в комплекта може да работят за едно куче, за две кучета и за повече кучета според вашите нужди. Работи се много лесно с цялата електронна ограда. Включва се устройството в 220 волта. Самата жица е много тънка. Закача се в електронната ограда. Има преходници. Ето тук. Потенциометъра е за усилване и намаляне не на електроимпулса, а на разстоянието от жицата. Работи от 0 до към 1,20 м. В комплекта е включено всичко, както каишки, зарядни устройства. За едно куче имаме с презареждане с USB и зарядно. За повече кучета е желателно с батерии 9 волтови, които са включени в комплекта. Това е вече по ваше усмотрение. Също така имаме и различни подобни способия за дресировка, за отучване на вредни навици, за против лаяне. Ето сега ще ви представим против лаяне. Много добро устройство с USB зареждане. За вашето спокойствие и спокойствието на съседи е много добър вариант. Имаме го и в комбиниран вариант. Електронен нашийник плюс антилай, 2 в 1. Имаме кучегони, т.е. за съседските кучета или свободно пуснатите кучета. Кучегон, много висок клас. Това работи с нискочастотни вълни, където дистанцират кучетата, възпира ги от лаяне, виене, от всякакви подобни неща. Имаме също така електронни нашийници с звук, вибрация, електроимпулс, различни вариации за различни породи, за различно окосмяване. Имаме различни GPS-и, също комбинирани с ток. Ето може да проследявате вашите домашни любимци. Ако имате някакви въпроси, обърнете се към нашите телефони в YouTube.